Всички щастливи семейства си приличат. Всяко нещастно семейство е нещастно по-своему. Този запомнящ се цитат е от емблематичното произведение на Лев Толстой Анна Каренина. Романът разказва за една велика любов, която е забранена от обществото. Петербургската аристократка Анна Каренина е омъжена за висшия държавен служител Каренин. Но сърцето и ума на Анна се вълнуват от друг мъж – офицер от кавалерията граф Алексей Кириович Вронски. Тяхната любов планва изведнъж и колкото и да се опитват да я е сринат от обществото, не успяват. Руските социални норми по това време не одобряват омъжената жена да има любовник и да изостави мъжа си. За обществото по това време е било прието да спазваш морала, който налага църквата, дори и той да не е в унисон с желанието на ума и сърцето. Това издание, което държа, събира 8-те тома на романа в една книга и от малкото, което има и цветни иллюстрации на големия руски художник Александър Самохвалов. Много красиво са представени героите и емблематичните действия, случващи се на руските гари и пътнически влакове. В романа Анна Каренина Лев Толстой разгръща темите за обществените норми, църквата, руското общество, конфликтът между селото и градското общество, съмнението и ревността.